Преди 20 години една от емблемите на световната мода, дизайнера Джани Версаче, е застрелян от серийния убиец Андрю Конанън пред вилата си на крайбрежния булевард Ocean Drive в Майами, Флорида. Злокобните изстрели прекъсват живота на един от най-талантливите и атрактивни модни творци. Изкуството на Джани Версаче не може да бъде разбрано, ако не се взимат предвид както перфектността и виртуозността на изпълнението му, така и богатството и разкошът на неговия стил. Бароковата доза, красота и елегантност на неговото изкуство го привилегироват като дизайнер на лукса, световото пиршество и несвенливия сексапил. Джани Версаче завинаги остава дизайнерът на цветовете, пъстрите шарки и младежката разкрепостеност. На 18 юли 2017 година Академията за мода организира вечер в памет на гениалния италиански дизайнер Джани Версаче във връзка с 20 годишнината от неговата трагична смърт. Джани Версаче е моден революционер, той е новатор. Изключително го прави тъкмо неговия гений, според който няма прегради, няма ограничения пред въображението. Той налага пишните цветове, той налага съблазънта, изкушението. Той успява да прокара пътя на така наречения стил необарок. Той всъщност показва една от най-страстните, най-красиви страни на италианската култура, на италианския стил. Аз мисля, че Джани Версаче дава възможност на световния дизайн да се опомни и да се вгледа в реалния живот, защото реалният живот предполага истинска обич, предполага развлечение в името на човешкото съвършенство. Това е моя идея. Аз реших, че е редно, след като съм вършил 20 години от тази трагична смърт, да се събере модното общество в България, дизайнери, журналисти, директора на Италианския културен институт, много почитатели, с което искаме да покажем, че стила на Джани Версаче, неговия дух са непреходни. Искам да покажа, че има приемственост между това, което е било преди и това, което е сега. Както и още веднъж да откроим голямото значение на личността, на феномена Джани Версаче. Специален гост на събитието, организирано от господин Любомир Стойков, е Луиджиана Педи. Здравейте! Здравейте! Как се чувствахте и защо трябва да почитаме големия Джани Версаче? Пърме е un grande onore. Джани Версаче е един конформист, който трябва да се уважава, защото той помогна на жената да се освободи от традициите, които се налагаха и да се опочи срещу тях. Той от моята младост от 70-те години на 20 век. Благодарение на професор Любомир Стойков, ние видяхме, че Джани Версаче живее още и че той ни дава вдъхновение да творим нови неща. Нови фантазии.
Достойно ли ви представиха вашите студенти? Аз съм много доволен от това, което те показваха. Още повече от моя страна не е имало никакви инструкции. Просто темата беше Джани Версаче и се радвам, че всеки намери своя прочит на стила на Джани Версаче. Вие видяхте нещо, което се повтаря, например. Всичко беше оригинално, свежо, запомнящо се. Студентка и се спрях пред една витрина и всъщност тогава видях за първи път така хипнотизиращото лого на Медуза Горгона върху един изящен, стилен и много красив портфел. Това беше моето първо докосване до Версаче. Дни наред аз мечтаях за този портфел и бях най-щастливата жена на света, когато го получих за рождения си ден. 10 години по-късно аз не се разделих с него и го обожавах, така че аз съм отдавна почитател на марката и за мен е удоволствие. В момента съм с него в туалет, негова чанта, обувки. Рокли от последната му колекция, нека да разгледаме, страхотна си наистина. Специален гост на честването на 20 години от смъртта на Джани Версаче е и София Борисова. Учили ли сте от тази модна империя и тази икона в модата? Няма как да не кажа, че това е един невероятен дизайнер и талант и наистина модна икона в световната мода. За мен е чест да се докосна до неговото творчество и да го познавам преди да го убият. Даже когато професор Любомир Стойков показа неговия материал от Майами, аз си спомни как гледах и беше наистина така доста фрапиращо за мен и трагичната новина наистина беше впечатляваща. Както всички знаем, тази вечер е посветена на Джани Версаче и всеки от нас представя свой модел и всеки се вдъхнови от него. Аз най-вече се вдъхнових от това, че той работи с много принтове и затова акцентирах едната част от роклята да е с принт и да напомня за неговата работа. Самата рокля е дълга и много ефирна. И има една цепка, която показва самата женственост на модела. Как се чувстваш ти в този туалет? Красива. Чувствам се много добре и определено това е един туалет, който би могъл да накара една жена да се чувства специална, тъй като е така доста едновременно аз се чувствам изискана и едновременно с това мога да кажа, че ми е много комфортно като ежедневно облекло дори. Така че смятам, че успява да съчетае двете най-важни неща, комфорта и стила много добре. Джани Версаче е вдъхновение за много дизайнери, включително и за мен, с неговата елегантност, сексапил и много подчертана женственост. Този модел от него ли е инспириран? Да, този модел е вдъхновен от Джани Версаче и от неговият емблематичен бестселър Safety Pin Dress. Вдъхновен е също от древногръцкото и древноримско изкуство. Отличително вдъхновение за дизайнера. Как се чувстваш с тази прекрасна рокля? Чувствам се прекрасно. Толкова женствена и толкова сексапилна. Мисля, че роклята говори сама по себе си.